Здравейте хора, отново сте в днешното видео на Кристиян Генов канала. Имам една много голяма изненада за вас. Ще видите. Знаете ми стария акаунт, нали? Сега ще ми видите акаунта. Не случайно съм с Поко, защото съм си върнал всички акаунт. Но сега едно от най-важните работи. Готови да покажа най-голямото нещо. И имам Драго! Аз го спечелих вчера с онзи ден. Много се трудих за него. И дори вчера му купих скин, защото ми се падна от такава ранкет звезда, ми се падна кола за дрехи и му купих. И това беше страхотно, че ми купих. Защото този скин е много як. Тук не мога да спечеля да купя едно на Леона път. Да. Са. Мисля игра се ранкет. Защото съм силен за ранкет. Новия сезон е супер. И освен това искам да ви кажа една изненада друга. Погледнете Емс, моята Емс. Аз имам хайперчарджи. Но имам и още една изненада на Биби. Ще я видите, но Емс ми е с хайперчарж. Сега ще я видите. Искам да се върнете след това видео в предишните ми канали да видите с кой скин бях на Биби и сега с кой скин съм сега. И да ми напишете долу в коментарите как се казва скинът. Според вас. Как се казва? Ама не може и да го видите. Да. Добре, поне взех звездата. Звездата е при нас. Звездата е при нас буквално. За този сезон нещо Brawl Stars ми е много интересно, но я играя все пак. Не само когато имам мисии, които са ми интересни, тогава ми е забавно, ама иначе през другото време не много. Така те не могат да ме хванат тук. Не, това е голяма грешка. Да го преди. Той се справи, окей. Все пак и на мен не е лошо. Не. Хилуй. Аз не мога да кажа, да се пазя, тут трябва да се хилвам. Пази се. След малко сега трябва да се пазя. Трябва да набия никой, не трябва да набия никой. Оте колко за тия, бе! Аз се видях, че имат 19 звезди пътия. Мисля да взема Емса с хайперчарджа. Видяхте ли скинът на Биби? Тогава ми го напишете долу в коментарите, ако сте видяли миналия ми скин от миналото ми видео и ако сте видяли разликата на сегашната Биби с другата. Имам нов скин, признавам си го, ама вие трябва да ми го напишете как се казва. И може да спечелите лесно, де да се знае. Има много играчки вкъщи. Има много работи. Така че, ако напишете имейл адрес си, може да видите такова и
Така нататък. Ако искате, може да спечелите. Те да се знаят, ако не знаят. Ойде бе! Браво, пребихме ги. Така, тука. Видя това пак да е тука. Този път се скрита е. Направо ги пребихме. Виктор! Още малко ми остана, си ще спечеля такова. Така, нямам да ви показва Биби. Искам вие да разпознаете. Ето гледайте, 11 ниво, хайпертързами. Искам само да видя такова къде е. 75, не си да създавам много, ама айда. Нека просто да играем. Аз от когато спечелих трябва да се пея в Brawl Stars. Верно. Разумно. Не знам, че имам... не ме съдете. Аз имам 2 хайперчарджа, ми избрах този, защото той е много силен. А особено на футбол. Дарио е създаден за футбол, повярвайте ми. Дарио е най-силният на футбола. Дарио е създаден за футбол, разберете. Винаги, когато играете в футбол, да знаете, че най-добрият избор е Дарио. Дори да имате най-силния играч в Brawl Stars, пак най-добре е да вземете Дарио. Наистина. Обещавам ви го. Това е един съвет на Brawl Stars, който го научих и ги вкарах. Мъртви ще съм как препусна и ме вкарах. Дарио вече е на 2. Гледайте ми силата. Дарио вече има 2. Как бе? Не. И това е толкова силен Дарио вече. Аз се чуя как е толкова силен. Само... Дайте, когато се бере такова и се зарежда, да имам 2 такива лапи. Къде? Гледайте са, когато ще го зареда това, то когато ми се зареди ви писа 2. Не ме изчакате, бе. Абе, аз ще ви изчакам вас, но вие мене не. Тук аз пазя топката, знаете. Але ви затренят тук малко, вие да не може да мърдате. Абе, какво палец надолу е, бре? Брато, какво? Викаш палеца надолу е, брато. Ей! Кой ви спася тук? Кой ви би? Ти нищо направиш, само тук седиш като пън, а не вика се на нас. Глупаци, така ли? Да видим дали сте с такава работа. Аре са. Видим кой ще ви спаси. Але да видим са кой ще ви спася. Я да видим кой ще ви спаси. Извинявайте, че се говоря така просто ядосвам, когато някой на мен ми каза не си силен на Brawl Stars. А имам толкова много играчи в Brawl Stars и това ми е най-гадното. Гледайте. Това лъж? Аз видях, че е лъж, брата. Аз не видях, че е лъж. Добре, така. Добре, не видях, че е лъж. Не видях, че е лъж. Сори, ама не видях, че е лъж. Ойде бе! Еле, супер. Победихме ги!